Здравейте! Днес мисля да ви представя решение на задачите от Национално външно оценяване по математика за 7 клас, което се проведе през месец юни 2024 година, с кратко обяснение към всяка задача. Започваме с първа задача, най-лесната. Само да вметна, че първите 20 задачи от теста са с избираем отговор, имаме по 4 варианта. Първата задача иска да намерим на колко е равен израза. Имаме и 4 възможни отговора. Има две неща, на които трябва да обърнем внимание тук. Първо е реда на действието. Знаем, че умножение и деление винаги извършваме преди събиране и изваждане. Тоест, първо трябва да извършим действието 0,75 по минус 4 трети. Другото, на което трябва да обърнем внимание, е, че умножаваме числа с различни знаци. 0,75 е със знак плюс, а 4 трети е със знак минус. Тук трябва да си припомним, че плюс по минус прави минус. Или израза би изглеждал така: 2,25 минус 0,75 по числителя 4 върху 3. 0,75 се дели на 3 и се получава 2,25 минус 0,25 по 4, което прави единица, и съответно е с резултат краен 2,25 минус 1 – 1,25. Верният отговор тук е В. Задача втора. Да видим сега. Трябва да намерим стойността на израза 5 минус 5 хикс, ако хикс е минус 1 пета. Отново имаме 4 варианта за отговор. И отново трябва да съобразим, че имаме 5 по хикс, умножението е с приоритет пред изваждането, а също и че умножаваме числа с еднакви знаци. Минус 5 по минус 1 пета. Резултатът тогава ще бъде с положителен знак. Минус по минус прави плюс. Или 5 плюс 5 по 1 върху 5. Петиците съответно се съкръщават и се получава 5 плюс 1 равно на 6. Верният отговор, виждаме, е В. Задача трета. Изразът 2 минус 3х на втора е тъждествено равен на израза. Отново имаме 4 варианта за отговор. Хубаво е да се сетим, че 2 минус 3х на втора всъщност е формула за съкратено умножение а минус b на втора. Ако се сетим за това, ще знаем, че този израз е равен на а на втора, или в случая 2 на втора, минус 2 пъти а по b, т.е. минус 2 по 2 по 3х, плюс b на втора, 3х на втора. Извършваме действията и получаваме 2 на втора е 4, 2 по 2 по 3 е 12, минус 12х, плюс 3 на втора е 9, х на втора си е х на втора. И намираме, че верният отговор е буква Б. Задача 4. Търсим корена на уравнението. Отново имаме 4 варианта. Първото, което трябва да направим, е да разкрием скобите. Пред тях има знак минус. Значи всичко, което е в скобите, ще бъде с обратен знак. Или 2 минус хикс плюс 3 е равно съответно на минус 3х минус 5. Прихвърляме хиксовете от лявата страна на равенството, а числата от дясната. Не забравяме, че когато прехвърляме от едната страна на равенството към другата, променяме знака. И се получава минус хикс, минус 3х минава
в ляво и става плюс 3х е равно на минус 5. 2 като мине от дясната страна на равенството става минус 2. 3 става минус 3. Или извършваме действията. Минус хикс плюс 3х е 2х. Минус 5 минус 2 минус 3 прави минус 10. За да намерим хикс, делим на 2 и получаваме, че хикс е равен на минус 5. Това е отговор Г. Продължаваме нататък с задача 5. Най-малкото цяло число, което е решение на неравенството, е. Първо да видим вариантите за отговор. Както при уравненията, така и при неравенствата съветвам хиксовете да бъдат от едната страна, числата от другата. И ще се получи 5 хикс, 3 хикс го прехвърляме от ляво на знака. Това означава, че сменяме знака. Минус 3 хикс. По-голямо или равно на 16. Едно като прехвърля от дясно на знака става минус 1. 5 хикс минус 3 хикс прави 2 хикс. По-голямо или равно от 16 минус 1, което е 15. Делим на 2, за да намерим кои стойности на хикс са решение. Стойности на хикс, които са по-големи или равни на 7,5. Гледаме условието, търсим най-малкото цяло число. Тоест, трябва да е по-голямо от 7,5 и да е цяло. Най-малкото такова е числото 8. Това е отговор Г. Задача 6. Сборът от корените на уравнението 5 минус модул от хикс минус 4 равно на 1 е. Ето възможните отговори. Първо, нека да направим така уравнението, че от едната страна да остане модул от хикс минус 4, а от другата числената стойност. В случая ще се получи какво? Модул от хикс минус 4 е равно на 5 минус 1, което е 4. Знаем, че модула показва абсолютната стойност. Тя е равна на 4. Но това означава, че хикс минус 4 може да бъде както 4, така и минус 4. Затова решаваме двете уравнения. Хикс минус 4 равно на 4. Намираме, че единият корен на уравнението е равен на 8. Второто ни уравнение ще бъде хикс минус 4 равно на минус 4. Тук откриваме корена на уравнението хикс2 равно на 0. От нас обаче се иска да намерим сбора от корените. Т.е. на колко е равно хикс1 плюс хикс2. 8 плюс 0 е равно на 8. Тогава верният отговор ще бъде Г. Седма задача. На колко е равна стойността на израза? Отново имам 4 варианта за отговор. Какво ми прави впечатление тук? Прави ми впечатление, че произведението в средата мога да разложа и да получа 1012 на втора по 2 по 1012 по 1000 плюс 1000 на втора. Това е формула за съкратено умножение. А минус Б на втора. В случая А е 1012, Б е 1000. Или израза е равен на 1012 минус 1000 на втора. 1012 минус 1000 прави 12 на степен втора. Отговорът е В. И продължаваме. Задача 8. Колело е разделено на 8 еднакви сектора, във всеки от които е списана една от следните думи: успех, късмет и здраве. Колелото е завъртяно и след спирането сочи точно един сектор. Каква е вероятността това да е сектор с думата успех? Ето и нашите възможни 4 отговора. Ето го и колелото. Виждаме, че то има 8 сектора, на 3 от тях пише успех. Вероятността да се падне успех намираме като
отношение между броя на секторите с думата успех към общия брой. В случая това ще бъде 3 към 8. 3 сектора успех, 8 общ брой. И отговорът ще бъде В. Задача 9. За боядисване на 1 квадратен метър стена се използва 200 грама боя. Колко килограма боя е необходима за боядисване на правоъгълна стена с размери 5 метра и 6 метра? Така, стената с размери 5 и 6 метра е правоъгълна, т.е. нейната площ намираме по формулата за лице на правоъгълник А по Б или 5 по 6. Получаваме, че площта на стената е 30 квадратни метра. Търсим килограми боя. 200 грама е равно на 0,2 кг. За 1 квадратен метър са ни нужни 0,2 кг. За 30 квадратни метра ни трябват 0,2 кг по 30 или това са 6 кг или отговор В. Следващите задачи имат включени чертежи, които са предоставени от МОН. Те са само за илюстрация, не са начертани в точен мащаб и няма как да измерваме ъгли и дължини. Задача 10. При пресичането на две прави, мярката на един от получените ъгли е равна на сбора от мерките на двата му съседни ъгъла. Мярката на по-големия от ъглите е. Ето ги и нашите 4 отговора. Ето и чертежа, на който съм си отбелязала с цифрички по-големия ъгъл като ъгъл 1. Двата му съседни ъгъла са връхни, което ъозначава, че те са равни помежду си, затова съм си ги отбелязала с ъгъл 2. Знаем, че ъгъл 1 е равен на сбора от двата си съседни ъгъла, които са равни. Тоест ъгъл 1 е равен на ъгъл 2 плюс ъгъл 2, което си е 2 по ъгъл 2. Също така обаче знаем, че ъгъл 1 и ъгъл 2 лежат на една обща права, т.е. тяхната обща мярка е 180 градуса. Замествам ъгъл 1 с 2 по ъгъл 2 и ми се получава следното уравнение. 2 по ъгъл 2 плюс ъгъл 2 прави 180 градуса. 3 пъти ъгъл 2 е равно на 180 градуса. Деля на 3, за да намеря ъгъл 2. Ъгъл 2 е равен на 60 градуса. Нас обаче ни питат на колко градуса е равен по-големия ъгъл. Намираме като от общата мярка 180 извадим ъгъл 2 или като умножим ъгъл 2 по 2. В двата случая намираме, че по-големия ъгъл е равен на 120 градуса, което е отговор Б. Продължаваме нататък с задача 11. На чертежа триъгълник АОЦ и ОБД са построени върху обща права АБ, така че ъгъл CAO е равен на DOB и DBO е равен на COD. По данните от чертежа намерете дължината на отсечката АБ. Ето ги 4 варианта, а ето го и чертежа. Какво виждаме от него? Първото, което трябва да ни направи впечатление, е, че ъгъл COB е външен за триъгълника AOC, което означава, че той е равен на сброя от ъглите CAO и OCA. Така, но той също е равен на сбора от ъглите COD и BOD. А по условие DOB и CAO са равни, откъдето следва, че ъгъл ACO или OCA е равен на ъгъл COD. Той пък от своя страна по условие е равен на ъгъл DBO.
Това, че два от ъглите в двата триъгълника са съответно равни, ни води на мисълта, че третия ъгъл също е равен, защото сбора на ъглите в триъгълника винаги е 180 градуса. Знаем по условие, че двата триъгълника имат по една равна страна. Съответно CO и BD са равни на 8. Трите ъгъла на триъгълника са равни. От тук може да заключим, че триъгълник АОЦ е еднакъв с триъгълник ОБД по втори признак, откъдето следва, че АО е съответно равна на ОД, която е 7 см, а ОБ е съответно равна на АЦ, която е 5 см. Събираме отсечките АО и ОБ и намираме, че АБ е равна на 7 плюс 5, което е 12 см. Задача 12. В ромба ABCD ъгъл BAD е равен на 52 градуса, а AL е ъглополовящо на ъгъл BAC и L лежи на BC. Търсим мярката на ъгъл ALB. Отново имаме 4 възможни отговора. Ето го и чертежа, който имаме. Тук малко по-подробно съм изписала какво имаме. Имаме даден ромб ABCD, даден ни ъгъл BAD, който е 52 градуса и това, че AL е ъглополовяща на BAC. Хубаво е да тръгнем от там, че в ромба диагонала играе ролята на ъглополовяща. И ако ъгъл BAD е равен на 52 градуса, тогава ъгъл DAC е равен на BAC и е равен на половинката от градуса, т.е. на 26 градуса. Също така е хубаво да отбележим, че AB и CD са успоредни, което означава, че DAC е равен на ACB като кръстни ъгли. Т.е. този тук ъгъл също е 26 градуса. АЛ е ъглополовяща на BAC, което означава, че BAL е равен на LAC и всеки от тях е равен на половинката от 26 градуса, т.е. на по 13 градуса. Търсеният от нас ъгъл ALB е външен за триъгълник ALC. Тоест, той е равен на сбора от двата му несъседни. Единия казахме, че е 26, а другия 13. Техният сбор е 39 градуса. Отговорът тук е Б. 13 задача. В равнобедрения триъгълник ABC, бедрата са AC и BC, ъгълът между бедрата е 20 градуса и симетралата на бедрото AC пресича BC в точка F. Търсим мерките на ъглите на триъгълник ABF. Ето ни и чертежа. Какво ни е дадено? Даден ни е един равнобедрен триъгълник. AC е равна на BC. Знаем ъгъл ACB. И знаем, че имаме симетрала на бедрото AC, която пресича BC в точка F. Търсим трите ъгъла на триъгълник ABF. Нека започнем от там, че имаме равнобедрен триъгълник, което означава, че двата ъгъла при основата са равни. Знаем, че третия ъгъл е равен на 20 градуса. Тогава ъгъла при основата, съответно ъгъл ABC, който е равен на ъгъл BAC, ще бъде равен на 180 минус ъгъл C, разделено на 2. Това е 160 градуса разделено на 2 или 80 градуса.
80 градуса е мярката на ъгъл Б. Него вече го видяхме. Какво още можем да кажем? Имаме симетрала. F лежи върху симетралата. Това означава, че разстоянието от началото на AC, т.е. от А до F и от С до F е равно. Това е едно от основните свойства на симетралата. Тя разделя триъгълника AFC на два еднакви малки триъгълника. И съответните ъгли ACF и CAF също са равни. Тоест, ъгъл CAF ще бъде 20 градуса. Тогава, знаейки, че целият ъгъл BAC е 80, а FAC е 20, мога да кажа, че BAF е равен на 80 минус 20, т.е. на 60 градуса. И тук имам два варианта да намеря ъгъл AFB. Мога от 180 да извадя сбора на BAF и ABC, а мога и да кажа, че ъгъл F е външен за триъгълника ACF и е равен на двата му несъседни. Те са 2 по 20 градуса, 40 градуса. Тук верният отговор е Г. Ъглите са съответно 60, 80 и 40 градуса. Задача 14. В триъгълника ABC върху страната AB е взета точка F, така че ACF е равно на CF и е равно на BF. По данните от чертежа търсим мярката на ъгъл ACB. Ново имаме 4 варианта за отговор. Ето го и чертежа. Виждаме ъгъл съответно BAC, който е даден с мярка Х плюс 25 градуса и ъгъл ABC, който е даден с мярка Х градуса. Виждаме и трите равни страни. Какво ни е дадено в тази задача? Триъгълника F принадлежи на AB. Съответно тези три страни са равни. Мярката на CAB Х плюс 25 на ABC Х. Търсим ъгъл ACB. Нека тръгнем от там, че CF и BF са равни. Това означава, че триъгълник FBC е равнобедрен и двата ъгъла при основата му са равни. Т.е. ъгъл FCB е равен на FBC, който всъщност е ABC и е равен на Х градуса. Същото може да кажем и за триъгълник ACF. Отново има две равни страни, т.е. той също е равнобедрен и двата ъгъла при основата му са равни. Или ъгъл AFC също е равен на Х плюс 25. Да, обаче AFC се явява външен за триъгълник FBC и съответно е равен на двата несъседни на него ъгъла, всеки от които е равен на Х градуса. Или AFC е равен на 2 пъти Х градуса. Но вече казахме, че той е равен и на Х плюс 25, което означава, че съставяйки едно съвсем елементарно уравнение, намираме Х мярка равна на 25 градуса. Тогава ъгъла при върха А ще бъде Х плюс 25 градуса или 25 плюс 25 50 градуса. Остана да намерим ъгъл ACB. В триъгълника ABC, както във всеки друг триъгълник, сбора от ъглите прави 180 градуса. Като извадим от 180 ъгъл А и ъгъл Б, намираме ъгъла при върха С или ъгъл ACB. В случая той е равен на 105 градуса. Отговор Б. 15-та задача. Имаме триъгълник ABC. Един от ъглите при върха Б е равен на 40 градуса.
Останалите два ъгъла, ъгъл БАЦ и ъгъл АЦБ, се отнасят тъй както 3 към 4. Търсим вярното неравенство за страните в триъгълник. Ето ни и 4-те варианта. Ето го и чертежа. Ново имаме даден триъгълник. Ъгъл АБЦ 40 градуса. Отношението на ъгъл БАЦ към ъгъл АЦБ. Търсим неравенството на страните в триъгълник. Тук само ще припомня, че срещу малки ъгли в триъгълника стоят малки страни. Срещу най-малкия ъгъл е най-малката страна, срещу най-големия най-голямата. Съответно, за да направим неравенството на страните, трябва да открием на колко са равни останалите два ъгъла. При положение, че имаме единия от ъглите 40 градуса, може да кажем, че сбора на другите два е 180 минус 40, което е 140 градуса. Също така имаме и тяхното отношение, което можем да използваме последния начин. Щом ъгъл БАЦ към ъгъл АЦБ се отнася тъй както 3 към 4, можем да заместим БАЦ с 3х, ъгъл АЦБ с 4х. И да кажем, че 3х плюс 4х е равно на 140. Тогава 7х ще бъде равно на 140 градуса, делим на 7 и намираме, че х е равен на 20 градуса. При това положение ъгъл BAC сме казали, че е 3х, т.е. той ще бъде равен на 3 по 20 60 градуса, а ъгъл ACB ще е 4 по 20 80 градуса. Страните по големина подреждаме така. Срещу най-малкия ъгъл, в случая 40 градуса, срещу ъгъл B, стои страната AC. Тя е най-малка. Следващата по големина ще бъде страната, която лежи срещу ъгъла от 60 градуса. Това е BC. И най-голямата ще бъде AB. Верният отговор в случая е А. Задача 16. Ива купила хикс на брой бели балона и 3 пъти повече сини. Един балон струва 1,50 лв. Общата стойност на покупката, изразена чрез хикс, е. Ето ги и 4-те варианта за нашия отговор. А сега ще помислим и ние. Белите ни балони са хикс на брой по условие. 3 пъти повече са сините, т.е. те са 3 по хикс. Общо Ива е купила хикс бели и 3 по хикс сини, или хикс плюс 3 хикс, което прави 4 хикс броя балони. Всеки от тези 4 хикс балони струва по 1,50 лв. Тоест, за да намерим общата сума, която е похарчила Ива, ще умножим 4 хикс по 1,50 лв. Ще открием, че това са 6 хикс лева. Или отговор Г. 17-та задача. Колко процента е маслеността на прясно мляко, ако при смесването му с 3 литра прясно мляко с масленост 3% се получават 5 литра прясно мляко с масленост 3,6%? Четирите варианта за отговора. Обикновено препоръчвам в такива случаи да си направим една табличка. В случая имаме колоните количество масленост и данните за трите млека. Първото, което търсим, колко процента масленост има. Второто, за което знаем, и получената смес. Какво знаем от условието? Млякото, с което смесваме, е 3 литра, с масленост 3%. Получило се общо 5 литра мляко с масленост 3,6%. Тъй, общото мляко е 5 литра, това с 3% е 3 литра, за другото мляко останаха да бъде 5 минус 3,
2 литра. И неговата масленост я търсим, затова я отбелязваме с хикс. Хикс процент. Когато говорим за смеси, какво знаем? Знаем, че умножаваме количеството по процента. 2 литра по хикс процента го събираме с 3 литра по 3% и трябва да получим в резултат смес, която да е равна на 5 по 3,6%. За да се отървем от процентите, умножаваме по 100 и става 2х плюс 3 по 3 е равно на 5 по 3,6. Извършваме действията. 2х плюс 9 е равно на 18, 2х е равно на 9, хикс е равно на 4,5%. Това виждаме е отговор Б. Нататък. 18 задача. При производството на козметично изделие се смесват три течни съставки X, Y и Z, съответно в съотношение 1 към 2 към 5. Колко милилитра е съдържанието на съставката Y в 100 мл от козметичното изделие? Ето ни и четирите възможни отговора. Дадено имаме съставки X към Y към Z, се отнасят тъй както 1 към 2 към 5. Сборът им X плюс Y плюс Z е 100 мл. Търсим колко милилитра е Y. Тук се насочваме към пропорциите. Заменяме X с буквичката А. Съответно Y ще бъде 2А, защото неговото отношение е 2. А Z ще бъде 5А, защото неговото отношение е 5. Сборът им А плюс 2А плюс 5А ще бъде равен на 100 мл. Решаваме уравнението 8А равно на 100 и намираме, че А е равно на 12,5 мл. Y при нас е равно на 2 пъти А, което е 2 по 12,5, 25 мл. Тук отговорът е В. Задача 19. Училищно тържество с продължителност 90 минути. По данните от диаграмата, продължителността на спортните изпълнения в минути е. Така, виждаме си отговорите. Ето я и диаграмата. Виждаме дяловете на танцовите, музикалните и театралните изпълнения, съответно като градусна мярка. Спортните нямат такава. За да намерим каква част от цялото тържество са били спортните изпълнения, първо трябва да намерим градусната мярка в кръговата диаграма. За целта знаем, че кръга има общ сбор от ъглите 360 градуса. Знаем, че танцовите имат прав ъгъл, т.е. това са 90 градуса, музикалните са 150, а театралните 80 градуса. От 360 ще извадим сбора на тези три дяла и ще открием, че спортните дейности заемат 40 градуса от цялата кръгова диаграма. Като част от цяло ще получим, че спортните дейности към цялото тържество се отнасят тъй както 40 към 360, което е 1/9 част от тържеството. Но цялото тържество е било 90 минути. 1/9 част от 90 минути е 10 минути, което означава, че тук верният отговор е А. 20 задача. В кутия има N молива, от които 10 са червени, а останалите са черни. Вероятността случайно изваден молив да е черен се пресмята с израза и са ни дадени 4 израза. Трябва да преценим кой
точно ще ни помогне да пресметнем вероятността. Аз пак съм си направила една табличка. Знам, че общия брой на моливите е n и че червените са 10. Тогава мога ли да кажа колко са черните? Да, мога. Те ще бъдат n минус 10. Както малко по-рано казахме, вероятността определяме като отношение на броя към общия брой моливи, които са n. Или n минус 10 към n. Намираме този отговор под точка А. С това задачите от първи модул приключиха и преминаваме към трите по-сложни задачи от втората част, които имат предвидени 90 минути за работа. Тук е важно да изписваме ясно и подробно пълните решения, заедно с обосновките и да направим необходимите чертежи към задачите. Задача 21. Поиска от нас. Решете неравенството и представете решението върху числовата ос. Ето го неравенството. Първото, което ще направим е да разкрием скобите. Ще го направя на два пъти. Първо, да погледнем, имам хикс плюс 2 по 2 минус хикс. Ако разместя местата на 2 и на хикс, ще видя, че това е формулата А на втора минус Б на втора. Имам сбор по разлика. В случая ще бъде 2 на втора минус хикс на втора. Минус хикс минус 1 върху 6 по-малко от. Разкривам следващата скоба, като 3 втори ще умножа и по хикс, и по минус 1 трета. Следващата скоба ще разкривам на два пъти. Първо ще развия формулата за съкратено умножение хикс минус 4 на втора, а след това ще разкрия скобата, защото преди нея имам минус. И от съображение за сигурност да не си объркам някой знак, ще изпиша един ред повече. Така, 2 на втора е 4, минус хикс на втора, минус хикс минус 1 върху 6, да е по-малко от 3 по хикс върху 2, минус 3 втори по 1 трета, съкращавам тройките и ми остава 1 втора. Сега разкриваме последната скоба, като сменям знака на всичко, което е в скобата. Минус хикс на втора плюс 8 хикс минус 16. За да се отърва от знаменателя, умножавам всички числа по 6. И става 4 по 6, минус хикс на втора по 6, минус хикс минус 1 по 6, тук ще съкратим шестиците, да е по-малко от 3 хикс по 6 върху 2, тук 6 и 2 мога да ги съкратя на 2, ще се получи 3 хикс по 3, минус 1 по 6 върху 2, отново съкръщавам, 2 и 6, горе остава 3, минус хикс на втора по 6, плюс 8 хикс по 6, минус 16 по 6. Ето и резултата след извършване на действията. Сега всички хиксове ще ги прехвърля отляво на неравенството, отдясно ще прехвърля числата. Тук ми се получи минус 6 хикс на втора плюс 6 хикс на втора. Директно ги унищожавам. Минус хикс, минус 9 хикс. Прехвърлям съответно и 48 хикс с обратен знак, да е по-малко от минус 99, минус 25. И се получава минус 58 хикс по-малко от минус 124. Деля на минус 58. Тъй като деля на отрицателно число, ще променим посоката на знака. Вече ще имаме хикс да е по-голямо от 124, 58. Двете числа мога да разделя на 2, да съкратя на 2. Ще се получи хикс да е по-голямо от 62, 29. Под формата на смесено число това изглежда като 2,429. Ето го интервала. Хикс принадлежи на интервала от 2,429 до плюс безкрайност.
А ето и решението върху числовата ос. Числовата ос плюс безкрайност 2,429. Интервал надясно, защото имаме знак по-голям. Леко заштриховано. Точка Б на задача 21. Решете уравнението. Изключително приятно уравнение. Това, което аз предлагам да направим тук, е да разложим 6 под формата на събираемите минус 2 и минус 4. Така ще можем да комбинираме съответно хикс на втора минус 4 и минус хикс минус 2. Какво ще се получи? Хикс на втора минус 4 е 2 на втора. Минус в скобата ще остане хикс, тъй като съм изнесла минус пред скоба, плюс 2. Разлагам формулата хикс плюс 2 по хикс минус 2 минус хикс плюс 2. Виждам, че имам два общи множителя. Изнасям пред скоба хикс плюс 2. В другата ще ми остане хикс минус 2 минус хикс плюс 2 делено на хикс плюс 2 е единица. Извършвам действието във втората скоба. Хикс плюс 2 по хикс минус 3 е равно на 0. Знаем, че за да бъде равно на 0 едно произведение, поне един от множителите трябва да бъде равен на 0. Затова разглеждам двата случая, когато хикс плюс 2 е равно на 0 и когато хикс минус 3 е равно на 0. В първия случай хикс плюс 2 е 0, тогава само тогава, когато хикс е минус 2. Ето го първия корен, хикс е 1. Във втория случай хикс минус 3 е равно на 0, тогава е само тогава, когато хикс е равно на 3. Ето го и втория корен. И подточка В на 21 задача, свързана с предните два е съответно. Определете дали корените на уравнението са решения и на неравенството. Ами, корените на уравнението, както казахме, са минус 2 и 3. Неравенството принадлежи на интервала от 2,429 до плюс безкрайност. Т.е. хикс трябва да бъде по-голям от 2,429. Минус 2 е по-малко от 2,429, т.е. това не може да бъде решение на неравенството. Хикс1 не е решение. 3 е по-голямо от 2,429, което означава, че хикс2 е решение на неравенството. Задача 22. Бригада дървосекачи планира да добива дървен материал от планински масив по 75 кубични метра на ден. В действителност бригадата добива по 84 кубични метра на ден и завършва работата 3 дни по-рано от предвиденото време. Оказва се, че добития материал е с 180 кубични метра повече от планираното. Подточка А от задачата изисква да кажем за колко време бригадата е планирала да добие дървения материал. За да решим задачата, предлагам да си направим една табличка, която да включва редовете какво е планирала бригадата и какво в действителност е свършила. И колоните, съответно с броя дни, времето, което е планирала да работи, нормата си, т.е. по колко кубични метра на ден е планирала да добива и цялата работа, която е планирана да се свърши, т.е. колко кубични метра общо дървен материал по план трябва да бъдат добити. Да видим сега какво знаем. Знаем, че общата работа е равна на нормата по времето. Това ще ни помогне да си попълним табличката. Какво ни казва условието? По план е трябвало да се работи, да се добива по 75 кубични метра дървен материал на ден. Не знаем колко дни, затова ги отбелязвам с хикс. Тогава работата, която е планирана да се свърши, използвайки формулата, мога да кажа, че е 75 по хикс, n по t. Какво в действителност е станало? Те са добивали по 84 кубични метра. Колко време? 3 дни по-рано, т.е. 3 дни по-малко от това, което са планирали. Планирали са хикс, значи им остава хикс минус 3 да са работили.
Работата, която са свършили, отново по тази формула, е n по t 84 по хикс минус 3. И какво още знаем? Че това, което в действителност са свършили, е с 180 кубични метра повече от планираното, т.е. планираното плюс 180. И вече мога да съставя едно уравнение. 84 по хикс минус 3 е равно на 75 на планираното плюс 180. Разкривам скобите, прехвърлям хиксовете в ляво, числата в дясно и извършвам действията. Хикс е равен на 48 дни. Толкова дни е планирала да работи бригадата. Точка Б. Колко кубически метра дървен материал бригадата е планирала да добие и колко е добит реално? Ние вече знаем колко дни е трябвало да работят по план и по колко да добиват. Ако извършим действието 75 по хикс, ще видим колко материал по план е трябвало да се добие. Това съответно са 3600 кубични метра. Знаем, че в действителност са добили с 180 повече, т.е. 3600 плюс 180, това са 3780 метра. И подточка В. С колко процента е увеличен планирания добив? Знаем, че планирания добив е бил 3600, добили са с 180 повече, за да намерим процентите, които са 180 от 3600. Делим 180 на 3600 и умножаваме по 100. Това прави точно 5%. Задача 23. В успоредникът ABCD, в който AB е по-голямо от AD, ъгъл BAD е 45 градуса и височината DK към страната AB пресича диагонала AC в точка F. През върха D е построена права перпендикулярна на AC, която пресича диагонала AC и страната AB, съответно в точки H и L. Условие А. Ако DAC към BAC се отнасят тъй както бе, намерете ъглите на триъгълник ADL и определете отношението BC към DH. Какво ни е дадено? Дадено ни е, че ABCD е успоредник. Знаем, че ъгъл BAD е 45 градуса, DK е перпендикулярна на AB, т.е. те сключват прав ъгъл. DK пресича AC в точка F, DH е перпендикулярна на AC, отново имаме прав ъгъл. DH пресича AB в точка L. И DAC към BAC се отнасят тъй както с 2 към 1. Търсим ъглите на триъгълник ADL и отношението BC към DH. Първо правим един чертеж. Много е важно да имаме хубав и ясен чертеж. След това знаем, че BAD е 45 градуса и знаем, че той е сбор от ъглите BAC и DAC. За тези два ъгъла обаче знаем, че се отнасят тъй както 2 към 1. Съответно можем да кажем, че DAC е равен на 2 хикс, а пък ъгъл BAC е само хикс. И 2 хикс плюс хикс прави 45 градуса. Решаваме уравнението и намираме, че ъгъл DAC, който заместихме с 2 хикс, е равен на 30 градуса, а ъгъл BAC е равен на 15 градуса. Разглеждам триъгълник ADH. Знаем, че DH включва с AC прав ъгъл, т.е. този ъгъл тук е 90 градуса. Намерихме, че ъгъл DAC е 30 градуса. За ъгъл ADH, който между другото съвпада и с ъгъл
ADL остава колко? 90 минус 30, 60 градуса. Продължаваме нататък. Разглеждам триъгълник ADL, чието ъгли трябва да намеря. Ъгъл LAD съвпада с ъгъл BAD, който е 45 градуса по условие. За ъгъл ADL намерихме, че е 60 градуса. И ни остана ъгъл ALD, който можем да намерим, като знаем, че сбора на трите ъгъла, в който и да е триъгълник, са равни на 180 градуса. Съставяме уравнението ъгъл DLA е равен на 180 минус ъгъл LAD плюс ъгъл ADL. Заместваме със стойностите на ъглите и получаваме, че ъгъл е равен на 75 градуса. Остана да си поговорим за отношението съответно на DH към BC. Разглеждам отново триъгълник ADH. Казахме, че е правоъгълен и че ъгъл DAH е 30 градуса. Това означава, че катетът срещу ъгъла от 30 градуса, в случая DH, е равен на половината от хипотенузата AD. Или, казано по друг начин, DH е равно на половината от AD. Обаче AD е равна на BC. Съответно DH е равна на 1 втора по BC. Тогава BC към DH е равно на 2 към 1. В подточка. Докажете, че триъгълник АФК е еднакъв с триъгълник ДЛК. АФК е този мъничкия правоъгълен и ДЛК. Отново този мъничък правоъгълен триъгълник. Нека да разгледаме триъгълник АДК. За него знаем, че има прав ъгъл, защото ДК е перпендикулярна на АБ. Знаем, че ъгъл BAC е равен на 45 градуса. В случая КАД е 45 градуса. От тук следва, че третия ъгъл в този триъгълник също е равен на 45 градуса, което пък означава, че щом тези два ъгъла са равни, значи триъгълник АДК е равнобедрен с бедра АК и ДК. Знаем, че ъгъл ADL е равен на 60 градуса. Това го намерихме малко по-рано. Знаем вече, че ъгъл АДК е 45 градуса. Значи можем да намерим и ъгълчето, което остава мъничкото, LDK, което е равно на ADL минус ADK, съответно е равно на 60 минус 45, равно е на 15 градуса. Сега разглеждаме двата триъгълника АФК и ДЛК. Какво знаем за тях? Имат по една равна страна. АК и ДК преди малко доказахме, че са равни. Ъгъл LDK е равен на ъгъл KAF и е равен на 15 градуса. Имат и по един прав ъгъл AKF и съответно DKL. Това означава, че тези два триъгълника са еднакви по втори признак. Откъдето пък следва, че AF е равна на DL и FK е равна на KL. И в подточка
Ако AF е равно на M и CH е равно на N, изразете лицата на триъгълник DLC и на успоредника ABCD чрез M и N. Да ми го отново чертежа. Триъгълник DLC. Знаем, че лицето на който да е триъгълник е равно на страната по височината към нея. Знам, че DL и AC сключват прав ъгъл, т.е. CH се явява височина към страната DL. Тогава мога да кажа, че CH всъщност е височината към DL. И също знам в предната подточка, когато доказахме еднаквост на триъгълниците AFK и DLK, че AF е равна на DL. При това положение замествам във формулата DL с нейното равно AF, а височината към DL замествам с CH, които по условия са M и N. И получавам, че лицето на триъгълника DLC е равно на M по N върху 2. Лицето на триъгълника обаче е равно на полупроизведението от която и да е страна и височината към нея. Така че аз мога да използвам и страната CD и височината към нея DK, за да получа същото нещо. Лицето на DLC е равно на CD по DK върху 2. Но лицето е равно и на M по N върху 2, което означава, че CD по DK върху 2 е равно на M по N върху 2. CD и DK мога да използвам, за да изразя и лицето на успоредника ABCD, защото то е равно на страната по височината към нея, CD по DK. Казвайки, че CD по DK върху 2 е равно на M по N върху 2, мога да стигна до заключението, че CD по DK е равно на M по N. И тогава лицето на успоредника ABCD ще е равно на M по N. С това задачите от Национално външно оценяване 2024 година приключиха. Надявам се да съм била полезна. Можете да ги намерите в сайта на Министерството на образованието и науката, да ги пререшите още един път и при необходимост отново да изгледате това видео. Успех!